Здравейте! Нали знаете тези наврядни десертчета Сникърс, които ако ги хапнете и се превръщате в друг човек, някакъв много по-добър и много по-щастлив. Днес ще приготвим едно руло, което ще бъде напълно като десертчето Сникърс. Започваме веднага, затова останете с нас, ние сме без руло. Сложете в една купа 6 яйца и добавете към тях 125 грама захар. След това ги разбийте, докато се получат, докато смъстта побелее и се получи увеличаване на обема и два пъти. Трябва да добавим 110 грама брашно, една чайна лъжичка бакпулвър, една щипка сол и 25 грама какао. Сега трябва да разбиеме на бавна скорост. Накрая добавяме 50 мл олио. Изсипате така приготвената смес в тава с размери 30 на 40 см. И сега ще изпечем блата за 10 минути в предварително загрята на 180 градуса фурно. След 10 минути блата за рулото е изпечен. Сложете една чиста кърпа отгоре и го навиете на стегнато руло. Ето по този начин. И сега ще го ставим така да изстине. За крема на нашето руло трябва да смесим 300 грама крема с сирене, 180 грама 33% на сметана, 2 препълнени супени лъжици с пудра захар. И след това разбиваме крем. И трябва да е разбит до гладкост. Сега може да го оставим в хладилника, докато рулото изстива. Сложете на котла на една касарола и изсипете в нея 230 грама захар. Когато започне да се обезразува карамел, разбъркайте. Когато цялата захар се разтвори, трябва да добавим чисто масло, приблизително 100 грама. Бъркайте, докато пяната не изчезне. Междувременно трябва да загреете 160 грама сметана. И сега добавяме към карамела. Трябва да получим ето такъв сос. Този сос сега трябва да изстине, за да може да добавим в него и нашите фъстъци. Когато карамелът поизстине, трябва да добавим 100 грама печени фъстъци. Сега трябва да го оставим още малко да изстине, да се сгъсти и след това започваме да завиваме нашето руло. След като рулото изстине и кремовете са готови, го развиваме внимателно на кърпата. Махаме хартията, с която го изпекахме. Първо слагаме карамела и го разнасяме, като внимаваме да не стигаме съвсем до края, защото като го сгънем, той ще започне да излиза. Трябва да сложим от крема с сирене и сметана. Внимателно го разпределям върху рулото. Пак по същия начин, старая се да не стигам до края. И сега внимателно и стегнато ще се опитам да развия рулото. За да стане по-лесно след това глазурата, ще го срежа на две части. И всяка една от частите ще я увия в олио и след което ще оставя в хладилника за няколко часа, за да може да стегне добре. Така приготвените две рула отиват в хладилника за 4 часа. Преди да изпълним последната стъпка, трябва да се приготвим за нея. Първо пригответе шоколад. Това са около 200 грама шоколад. Аз съм използвала всеки шоколади, които намерих вкъщи. Като обаче предимно е хубаво да е черен шоколада. И обязателно трябва да си приготвите и да натрошите леко с блендер изпечени, този път безсолни фъстъци. Тъй като такива не се продаваха никъде, се наложи да купя едри фъстъци с обвивките, да ги намокря във вода и след това да ги изпека, за да направим глазурата. Шоколада може да се разтопи по няколко начина, както знаете. Аз ще го сложа за 2 минути в микроволнова, след това ще го извадя, ще ви покажа как го разбъркам отново и така докато се разтопи целия. Шоколада вече е напълно разтопен. Ако има още някакви пучици, го разбърките още малко. Трябва да добавим 40 мл растително масло. Отново разбъркваме много добре, да се получи лъскава маса. Междувременно трябва да сте изпекли и натрошили фъстъците, както се разбрахме. И те трябва, разбира се, да са на нормална температура, да не са врели. И сега ги добавяме. Това са 100 грама фъстъци, които добавяме в шоколада. Извадете едното парче от хладилника.
То трябва да е стегнало. Сложете го на решетка и сега ще го залеем с глазурата. Можете да оберете, ако не го е покрило от всички страни, може да оберете от това, което ви е останало и да залете втори път, докато все още всичко е топло. Се получава. Слагате го в една чиния и го оставяте на студено място, за да изстине за 2-3 часа преди да го нарежете. Рулото се получи просто превъзходно. Нежната комбинация между шоколад, солен карамел, солено-сладкият крем от сирене, който сложихме вътре, цялата комбинация от цветове, която напълно отговаря на цветовете, които са в десертчето, като го разреждате. Това е просто невероятно успешна и действително работеща рецепта. Горещо ви препоръчвам да опитате това руло стил Сникърс. Ако тази рецепта ви е харесала, ако харесате нашия канал, не забравяйте да се абонирате, защото така ни подкрепяте. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукова. Довиждане!